И ви преш на видате, така и хора като вас. Обичаме внимание. Където стой човек, четахте на приятелство с компицата и казва, че няма нужда да се гласува така за експертиза. Искам да те видя, дай ми телефон. Аз ходих и Елена на село. Прекрасен град, да ви е честито. Аз мисля, че многократно съм казвал, инфраструктурата на една държава е прави привлекателна и за нашите деца, които са напуснали България, и за инвеститори. Съжалявам, че в 21 век трябва да обясняваме, че инфраструктурата е нещо, което е най-важно. И надали има някой от вас, който като е пътувал на Запад, първото, което да сподели с приятелите си, като дойде, че какви пътища си направи. Пътищата, екологията, инфраструктурата, това е залога за успех на една държава. Много пари давахме в земеделието в този край на България, и мисля, че и реколката, и това, което е, и зърнопроизводители, и животновъдите, е рекордно добро. Тези, които вдигат плакати, да им кажат, че преди 3-4 дена, нали бяхте в София при мен? Да не забравяте. Изрично ви предупредих, че нищо няма да се случи, ако не ме дразни. Продължавате нищо единственият начин, за който трябва да се случи, е да продължавате с плаката. Ваша работа. Мисля, че ви отделих близо час и половина, заедно с двама министри, и обяснихме всичко, което се прави и което гарантира, че това няма да ви се случи. Така че продължавайте така. Мога да го подпишеме на инат накрая. Браво, бе! А сега каня, уважаеми гости, началото на Бело ланцето, което ще ползваме всички заедно, за да прережем лентата на новата придобивка.